Комисията за контрол над службите за сигурност, прилагането и използването на специалните разузнавателни средства и достъпа до данните по Закона за електронните съобщения и слуша кандидатите, които искат да влязат в новия състав на бюрото на СРС-тата. Бяха изслушани 6 кандидати за членове, от които 3 се борят за председателското място и 1 за заместник. 4 от кандидатите са членове на настоящото бюро, а в новото трябва да влязат 5 от 6 номинации. Мандата на настоящия състав изтича на 19 декември, така че депутатите трябва да изберат техните наследници най-късно преди началото на почивката за народните представители. На изслушването се отличи един от кандидатите за председател, който имаше най-впечатляваща визитка. Това бе Огнян Стоичков, а неговата кандидатура бе представена от заместник-председателят на партия Атака и народен представител от парламентарната група на Обединени патриоти Десислав Чуколов. Следващата кандидатура е на господин Огнян Стоичков Янакиев за член и председател на Националното бюро за контрол на специалните разузнавателни средства, е предложена от парламентарната група на Обединени патриоти и ще бъде представена от члена на комисията господин Деслав Чуколов. Заповядайте, господин Чуколов. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми медии, ще представя на вниманието ви кандидатурата на парламентарната група на Обединени патриоти на Огнян Стоичков Янакиев. Професионалният път започва през 1993 година. В юридическите среди се ползва с добро име на професионалист, защитаващ добросъвестно и най-добрите стандарти на правата и свободите на гражданите. В периода 2009 до 2013 година господин Стоичков е народен представител в 41-то Народно събрание. Избран е за председател на Комисията по образование, наука, младежта и спорта в 41-то Народно събрание. В това му качество е член и на съвета на настоятелите на Българската академия на науките. Като народен представител, господин Стоичков е вносител на редица законопроекти и предложения за второ гласуване в областта на средното висшето образование, младежка политика, спорт, наказателно, финансово, избирателно и процесуално право. В качеството си на председател на постоянната парламентарна комисия, със своите юридически познания се утвърди със своите организационни способности и показа работата си в екип, търсене на съгласие и постигане на колегиална атмосфера на работа в комисията. Много добра работа с ресорните министерства, с държавните агенции. През 2013 година господин Стоичков беше избран от 42-то Народно събрание за член на Националното бюро за контрол на СРС. Притежава валидно разрешение за достъп до квалифицирана информация с ниво строго секретно. За удовлетворителната работа на голяма част от екипа на Националното бюро и в частност за приноса на господин Стоичков свидетелстват годишните доклади на бюрото, приемане до момента с внушително мнозинство, а за определени години и на единодушие от Народното събрание. Както и господин председателя каза на своето изложение в началото, постъпили са писма от Българската академия на науките и от различни декани на юридически факултети в България, доста уважавани личности. Ще си позволя да цитирам само част от писмото от Българската академия на науките. Българската академия на науките оценява високо усилията и постигнатите резултати в законодателната дейност на господин Стоичков като председател на Комисията по образование и наука в 41-то Народно събрание. И през периода 2011-2013 година Огнян Стоичков екс офисио беше член на новосъздаден съвет на настоятелите на БАН. Високите му професионални и нравствени качества, умението му за работа в екип, без партийно-политически пристрастия, единствено воден от закона, са отличителни черти в неговата дейност. Според нас, господин Огнян Стоичков би могъл успешно да изпълнява задълженията си като член и председател на тази комисия. Подписът е на Юлиан Ревалски, председател на БАН. Първо благодаря за представянето от господин Чуков. Благодаря и за становищата, които той прочете. За мен е чест да познавам хора като академик Ревалски, като професор Пенов и като професор Сивков. Аз няма да говоря от 2008 година насам, ще говоря от 2 януари 2014 година насам. Какво сме успяли като бюро, какво не сме успяли, какво съм направил аз и какво не съм успял да свърша през тези 5 години. Няма да се връщам на периода преди създаване на второто бюро за контрол на СРС, но съм съгласен с всички колеги и благодаря и на председателя на бюрото, че отчете,
че това е един успешен мандат, първи мандат, пълен мандат на второто бюро за контрол на СРС-та. Какво заварихме ние само с две числа? В същата 2013 година, когато бюрото беше възстановено, в България са контролирани тайно 4452 лица. След 4 години мандат за 2017 година, СРС-та са прилагали спрямо 2748 лица. Тоест, повече от един път и половина са намалели броя на контролираните лица, защото за нас това е важното. Гражданите и техните права, които са потенциално могат да се нарушат в една такава тайна процедура по контрол на тяхното поведение. Огнян Стоичков бе единственият кандидат, който бе подкрепен от Българската академия на науките.